Това според мен пречи на гражданското образование да се оплоскости, да стане някакъв такъв странен предмет, защото то не е предмет в собствения смисъл на думата, то взима от редица други предмети, то е някакъв колаж от други предмети. И когато го извадиш тези знания от естествената им среда, те придобиват една странна такава безпомощност и някаква странна плоскост придобиват. Липса им дълбочината, която тези знания имат, когато се намират в най-естественото си място. Философията е форма на духовно усвояване, интерпретиране на света, която има 2500 годишна история. При това е преминала през периоди на съпротива срещу нея, явна съпротива в първите векове на християнството, в някои автори, разбира се, по време на комунизма също, оживяла е жилава дисциплина. Значи има някаква дълбинна потребност на хората да изучават философия. И в края на краищата, като се замислим, практически всеки човек застава пред философските въпроси. И добре е да може да потърси отговора сравнително компетентно. Така че модерният човек, колкото и лекомислено и консуматорски да живее, неизбежно застава пред големите въпроси. А те са три въпроса, както знаем, са големите въпроси. Откъде идваме, какво сме и къде отиваме. Философията има това достоинство, че представя спектъра от възможни смислени отговори и познаването на този спектър ни помага на съвременния човек да се ориентира в много сложния свят, в който живеем. Впрочем, светът винаги е бил сложен. Така, и аз бих добавил нещо свързано с съвременността, тъй като професор Вълчев малко каза за тази историческа дълбочина на философията. Но тази историческа дълбочина безспорно доказва своята необходимост в този момент, когато Европа е изправена, да речем, пред подобно предизвикателство, както е в момента. То е свързано както с терористичните заплахи и Шарли Ебдо, ако си спомняте, така сега в момента и проблема за бежанците. Защото ние тук можем да видим начинът по който този многоспектърен начин, по който Европа се опитва да се справи с този проблем, и той е много показателен. На първо място, веднага, разбира се, прави впечатление институционалната мобилизация. И то е ясно. Проблема за границите, проблема за охраняването на това пространство. И тази реакция е напълно нормална. На второ място има един класически за съвременна Европа проблем, като проблема за правата. Той веднага идва на второ място. И след това обаче, забележете, веднага се поставя един друг проблем, примерно проблема за милосърдието. Тоест, когато ние се опитваме да посрещнем това предизвикателство, което е безспорно предизвикателство, и то често пъти се казва, че е цивилизационно предизвикателство, ние виждаме, че Европа не реагира така едностранно, а тя се опитва да актуализира всички свои дълбинни пластове, които исторически са се отложили в нея, които исторически се конституирали като това, което е. И не случайно се постави този въпрос за милосърдието, защото ние виждаме, че ако християнството е един от така ингредиентите на това, което ние наричаме европейско пространство, то не може пред такова огромно предизвикателство да не се актуализира и този пласт на европейското самосъзнание. И тук още един парадокс. Светската култура, която се настанява след посвещението, сякаш работеше в едно самозатворено вътрешно европейско пространство. Но тогава, когато настъпи външно предизвикателство, тогава се получиха много интересни неща. Тогава внезапно едни светски култури започнаха да говорят за себе си, че са християнски. Внезапно започна друг тип идентификации. И всъщност тук е момента, можем и да кажем и за образованието. Дългите години на това, че религиозната проблематика беше свързана единствено с субективността на човека, беше изтикана в едно абсолютно интимно пространство, показа често пъти и сега, особено в съвременността, известен дефицит на реакции. Ние го виждаме това особено в България.
начинът по който ние посрещаме тези чужденци, начинът по който ние се отнасяме, показва един определен дефицит. И всъщност се оказва, че религиозното, в един много широк смисъл на тази дума, нито е някакъв реликт от миналото, а то е част от предизвикателството на съвременността. И това, че липсва религиозна култура като цяло, е някакъв голям проблем именно на нас като съвременни хора, а и бих казал на цялото европейско пространство.